Сенс център отвори в средата на 2023 година. Екипът ни се състои от психолози, логопеди, кинезиотерапевти, ерготерапевти, двигателен терапевт, социални работници, педагози, музикален педагог, арт-терапевт. Предлагаме психологическа подкрепа на родителите на нашите деца, предоставяйки им защитено пространство, което имат възможност да споделят своите трудности, страхове и притеснения. Нашият център подпомага цялостното развитие както на деца със специални образователни потребности, така и на деца в норма. За всяко дете бива изготвен план за работа, съобразен с неговите индивидуални нужди. Ние препоръчваме подходящи развиващи терапии, развиваме уменията за разбиране и изпълнение на прости и сложни инструкции, формираме и обогатяваме пасивния и активния речник, развиваме уменията за започване и поддържане на разговор. Учим децата на имитации, споделени и ролеви игри. Статистически след преминаване на цялата програма се наблюдава прогрес върху когнитивните процеси и говорното развитие на децата. Чрез нашия комплексен модел ние подпомагаме тяхното психоемоционално, когнитивно-поведенческо и социално развитие. Във всяка една от дейностите си ние се стремим да повишим езиковите умения на децата, да подобрим концентрацията и вниманието им и да подкрепим социалната им реализация чрез придобиване на нови знания и умения.